Здравейте! В днешното видео ще направим едно голямо гмуркане в сферата на техниката. Ще говорим за Sony, за Canon, за Nikon в последователен ред. И ще обсъдим какви камери има на пазара и кои от тези камери са най-подходящи за фотография на диви животни. Няма да говорим за най-скъпите камери, защото мисля, че е безмислено да говорим за тях. На всички ни е ясно, че те са най-добрите. Ще говорим за камери в ниския, средния и малко над средния клас. И ще оценим тяхната стойност, кои стават, кои не стават. Включително ще говорим за всички обективи, които са налични за безогледалните системи на Sony, Canon и Nikon. Тук съм подготвил една табличка. Нека да започнем с нея. Първо започваме с Sony. Значи в горния ляв ъгъл съм ви подготвил кропките на Sony, т.е. камерите с по-малък сензор. Значи тези три камери съм счел, че стават за фотография на диви животни. Като поставят, имам предвид трите основни неща, които една камера трябва да притежава, за да става за фотография на диви животни. Първото нещо е автофокус добър, второто нещо е достатъчно бърза серия и третото нещо е достатъчно голям буфер. Това са трите най-важни параметра за една камера за фотография на диви животни. Ако каквото и да правим, ако един кадър не е на фокус, нищо друго в една фотография няма значение. Нито сензора, нито колко е бърза камерата и така нататък. Тоест автофокусът е водещ, след това серията, след това до някъде буфера. Буфера е за колко време една камера може да запази своята серия. Тоест ако снима 10 кадра в секунда, ако има 30 кадра буфер, това означава, че ще може да снимате 10 кадра в секунда за 3 секунди. И така, продължаваме напред. Значи тези две камерки A6400, A6600, виждате какви са цените, каква е разликата между тези две камери. Те са на 95% идентични. Същия автофокус, същия 24 мегапиксел сензор, почти всичко е същото, същите видеовъзможности и така нататък. Основната разлика е, че A6600 е по-голяма камера, по-удобна, с по-добър грип, с по-голяма батерия. Тоест издържливостта на батерията на 6600 е доста по-голяма от тази на 6400. В същото време 6600 има стабилизация, което според мен за този клас техника, за който говорим в случая, не е толкова важно, защото всички телефокусни обективи на всички компании са стабилизирани. Тоест хубаво е да има и интернална стабилизация, разбира се, една камера, но ако няма, не е фатално. Така. Ако трябва да избираме между 6400 и 6600, бих казал, че зависи и от бюджета, но ако имате да доплатите и 500 лева отгоре за 6600, мисля, че това е по-добрия избор, понеже е по-самостоятелна камера, по-удобна е, с по-издържлива батерия и като цяло е по-завършен пакет. Но това не означава, че ако вземете A6400, вие реално на практика имате абсолютно същата камера като 6600, просто с по-малка батерия, без стабилизация. Това е разлика от 500 лева. A6700 е най-новата камера в този клас на Sony. Тя е с нов сензор, 26 мегапикселов, с най-модерния автофокус на Sony, т.е. тези две камери с малко по-старата версия на този автофокус, но също е доста добър. A6700 вече е на нивото на A7 IV и на A7R5 и нагоре камерите, т.е. с новите алгоритми, които разпознават очи, човешко тяло, птици, животни и така нататък. Т.е. това е с най-модерния автофокус. Друго, което е значение, е, че тези трите камери имат една и съща серия от 11 кадра в секунда. Тоест нито една от тези камери, независимо че цената е различна, нямат кой знае каква е разлика в режим на фотография. Тоест основната разлика между тези две камери е, че тази 6700 има изключително много по-големи възможности във видео. Тоест, тя е с 10-битово видео, с 4K,
на 60 кадра в секунда, с всичките логове на Sony и така нататък. Тоест, вие ако не сте видеограф, тая камера е почти безмислена на 6700, т.е. напълно може да удовлетвори дори камера като 6600. Разликата между качеството на изображението бих казал, че е несъществена. И другото, което е, че тази камера, разбира се, има най-модерния автофокус. Т.е. ако искате най-модерния автофокус, това е камерата в този клас. Продължаваме нататък. Значи, тук съм сложил 3 full frame камери. Тук има една много интересна вратка в тези камери. Значи, това е A7 III, стария среден клас full frame на Sony, A7 IV, новия среден клас на Sony и A7C. A7C е тази камера тук в средата. Това реално е A7 III в по-малко тяло с вграден визиор, както виждате. Но тази камера е с доста по-добър автофокус от A7 III. Тоест, при положение, че на нас автофокусът ни е приоритет, ние ако сме готови да направим компромис с визиора и с някои други функции, например като това, че A7 III, A7 IV имат 2 слота за карти, а пък A7C има само един, т.е. тази камера реално е също добра цена-стойност. Но като цяло A7 III, A7C са напълно идентични камери. Разликата е отново ергономична. A7C е малко с малко по-вграден, малко по-евтин визиор, с по-минималистична ергономия, както виждате, с по-малко копчета, с по-малък грип, без визиор, с един карт слот. Тая камера е като конектори, като ергономия е леко скопена, но за сметка на това пък има малко по-добър автофокус, колкото A7 III. Разликата, виждате, е само 2000 лева, т.е. въпрос на избор между тези две камери, вие кое ще предпочитете. A7 III, въпреки че вече е доста стара камера, както казах, тя е като 6400-6600, е също с много добър автофокус. Не е с най-модерния автофокус, но той си е пак доста добър. Тези две камери снимат с 10 кадра в секунда, дори A7 IV също снимат 10 кадра в секунда. Така че като скорост и качеството на изображението няма някаква много голяма разлика между тези камери. A7 IV, камерата, с която снимам аз в момента, в която сега да записвам видео. A7 IV е от новото поколение на Sony с нов 33 мегапикселов сензор. Тези две камери са в старите 24 мегапикселов сензори, въпреки че разликата в качеството на изображението не е толкова голяма. С два карта сворти, с 10 кадра в секунда и като A7 IV основната разлика, пак както 6700, е модерния автофокус, който е от най-ново поколение на Sony, с разпознаване по тяло на хора, по очи, по очи на птици, на животни и така нататък. Тоест, тези на 6700 и A7 IV автофокусните системи са един клас малко по-качествени и по-добри, но това не означава, че тези старите са толкова зле. Тоест, те напълно са окей, просто тези новите са още по-окей. Другата тук разлика е пак отново, нали, че A7 IV е с, както и нали, A6700, е с 10-битово видео вече, с много по-големи видеофункционалности и за хората, които снимат видео, реално тези новите камери предлагат доста голям апгрейд над старите. Докато ако снимате само фотография, не бих казал, че чак толкова огромна разлика има, освен автофокуса, който е по-добър, по-акуратен е, но на тези старите камери никак не е зле. Тоест, вие вече може да се прецените според разликите в цената, кой компромис, кога искате да направите. Тоест, кое е по-важно за вас. И долу съм сложил телефотообективите на Sony, които стават за фотография на диви животни. Тоест, това са Sony 77-350 на 63.
Това е обектив, запомнете, само за кропките, само за тези камерки. Това не е обектив за full frame камери, само за тези горе. Обективчето е сравнително ефтино, като за телефото обектив, доста е компактно. Не е толкова дълго, 350 мм, и не е толкова свето. Но ако търсите по-скоро някакъв вид туристически обектив, с който от време на време да имате възможност да снимате и диви животни и да е максимално малък, това е един от най-добрите избори, дори на пазара бих казал, защото другите компании нямат аналог на този обектив. Може да го погледнете. Обектива, между другото, е доста остричък и доста качествен като за такъв обектив. След това следва Sony 200x600. Това, с което снимам аз. Говорил съм и в предни видеа за него. Sony 200x600 за мен е един от най-добрите обективи в класа си. От този клас. 150x600, 200x600 и така нататък. Виждате каква му е цената. Този обектив съм говорил много за него, бих казал, почти няма слаби места. Обектива е с интернален фокус, ето къде съм го илюстрирал. Много добра оптика, добра стабилизация, добра конструкция и бих казал дори добра цена. Защо казвам добра цена? Защото сега ще видите после на фона на обективите на Nikon и на Canon, всъщност, че това е един от най-евтините такива обективи и въпреки това е един от най-добрите такива обективи. Тоест, това е много силно попълнение в линията на Sony. Следва Sony 100x400 на 5.6. Значи този обектив го бяха пуснали преди този. Той е по-къс, по-светосреден на 5.6 и е доста по-скъп. Причината е, че това Sony реално се води един клас отгоре като линия на Sony. Оптиката е малко по-добра, отколкото на горните два, но обектива е доста по-къс и доста по-скъп. Тоест аз в този случай за тези пари това Sony не би го препоръчал. Може би ако снимате с кропка, за да компенсирате за обхвата, защото знаете, че по-малките сензори имат кроп фактори по 1.5, т.е. тези 400 мм стават ефективно 600 и блендата ви, разбира се, от 5.6 става ефективно 1.8. Тоест този обектив на кропка може би благодарение на по-добрата си оптика ще върши добра работа, но бих казал, че е сравнително слаб като стойност, т.е. като това, което получавате за парите си, що се отнася за фотография на диви животни. За други типове фотография може би е по-подходящ, но за фотография на диви животни не бих препоръчал този обектив при наличието на другите. 200-600 е доста по-добре. Следват опциите на Sigma. 100x400 Sigma 150-600 Sport 6.3. Значи първото обективче на Sigma е тук долу съм го илюстрирал. То е нещо между това Sony и това Sony. Тоест в класа си, както виждате, ценово е позициониран някъде в средата. Тази Sigma най-големия плюс първо, че е доста компактна и че е само 2000 лева. Тоест, като виждате разликата между това Sony и тази Sigma, има съвсем малко разлика в светосилата, докато този обектив е близо 3000 лева по-евтин. Оптиката на тази Sigma е доста добра, не толкова добра колкото на Sony, но доста добра, доста се приближава. Разбира се, изработката е доста по-пластмасова и така нататък, но това обективче също, както е това обективче на Sony 70-350, бих го препоръчал като обектив за туристически лек, който може да вървите с него големи разстояния и от време на време, примерно да снимате пейзажи, да снимате хора, да снимате от време на време да имате възможност с него да снимате и диви животни. Тоест той е доста подходящ, понеже е доста евтин, доста добра оптика, но разбира се и същото време не е чак толкова качествен, разбира се, колкото тези обективи отгоре, но един такъв добър баланс ви предлага този обектив. Следва Sigma 150-600 Sport. Значи този обектив е в класа на Sony 200-600-63.
Както виждате, в момента е с 1000 лева по-евтин, което не е малко. Разликата, да речем, между 200 на 600, че този обектив, ето съм го илюстрирал, е с екстернален зум, т.е. той се увеличава размера си при зум, което го прави с по-слаба конструкция. Също Sigma твърди, че е напълно и влаго и прахозащитен, но според мен не може да се сравнява с една интернална конструкция, както 200 на 600. Оптически е един от най-хубавите такива обективи в този клас. Бих казал, че оптически е наравно с Sony като оптика, но разбира се, Sony повечето обективи имат много голямо преимущество в скоростта на автофокус и в механиката и в самата сглобка. Докато Sigma е, бих казал, като скорост на автофокус и като механика е един клас под Sony. Но пак казвам, взимате същата оптика, обектива също е много качествен и има 1000 лева разлика. Тоест, ви си решавате вече, нали, бихте ли направили компромис от Sony на Sigma за 1000 лева или не. Аз накрая ще обсъдя аз какво бих направил. И отдолу са опциите на Tamron. 150 на 500 на 6.7, 50 на 400 на 6.3. Значи тези два обектива, първия би го сравнил с той нещо между класа 100-400 и 200-600. Също при Sigma така би го позиционирал между 150-600 и 100-400. Тоест той е започвал от 150, но стига само до 500 мм. На Blenda 6.7 също е малко по-тъмен, но е доста компактен, доста лек и също не е толкова скъп. Както виждате, той е по-евтин от Sigma-та, доста по-евтин от двете Sony-та и предлага обхват до 500 мм. Също мога да кажа за този 50-400, но той е малко по-универсален обектив. Той е също малък, колкото Sigma 100 на 400 почти, но започва от 50 мм, което го прави много по-подходящ за туризъм. Тоест, вие с този обектив може да вървите и да прибирате до 50 мм, за да снимате, примерно, да речем, някакви по-близки обекти или хора. И в същото време да имате възможност да стигате до 400 мм за тази цена. Значи, това е общо взето при Sony. Аз какво бих казал като заключение за Sony? Значи бих казал, че имат доста голям избор от обективи. Бих казал, че една голяма част от тях не са чак толкова много различни. Ако започнем като бюджетна техника, аз бих избрал нещо като, да речем, 6400 или 6600, едно от двете. Ако сме много на бюджет и сме супер начинаещи, искаме просто да пробваме дали ще ни хареса, може да започнем с един обектив като 70 на 350 или Sigma 100-400, за да може да сме максимално на бюджет и за да можем да опитаме от вкуса на фотографията на диви животни. Ако вече искаме среден клас техника, може да се замислим вече за full frame. Значи, между тези full frame аз съм избрал A7 IV, понеже е с най-модерния автофокус. Както казах, автофокуса е най-важното за една камера за фотография на диви животни. Всичко останало е след това. Всичко останало е след това. Но, както казах, тези също не са много лоши опции като камери. Full frame сензори, доста по-качествени изображения от горните кадри, като качеството на изображението говорим. Съответно обаче е доста по-скъпи. Ако примерно трябва да избирам между A7 III и 6700 за фотография на диви животни, бих доста се замислил. Значи тези чиките камери горе-долу имат една и съща серия, 10-13 кадра в секунда. Тези двете са с най-добрия автофокус. Тоест аз бих се замислил много. Може би ако не снимам толкова видео, повече ако снимам фотография, може би бих си взел A7 III пред 6700. Да, наистина 6700 е с модерния автофокус,
но пък full frame изображението и full frame камерата, по принцип full frame камерата е по-удобна за ползване с обективи като 200, 600, 150, 600, защото тези обективи са малко тъмни и доста по-добре се справят на full frame камера, отколкото на камера с по-малък размер на сензора. Но въпреки това, казахме, бюджетното 6400 с този или този, като оптиката между тях не е чак толкова различна. Просто може би трябва да почетете малко за тях, да ги пробвате на място, където е възможно. Среден клас бих казал по-скоро може би A6600 или A7 III с вече според зависи от бюджета, но мисля, че ако сте с full frame, обективите, които са до 400 мм са къси за full frame, сравнително. Мисля, че ако сте с full frame, задължително трябва да вземете нещо до 600 мм. Тоест ви трябва да насметнете. Тоест A7 III с някакъв обектив като 150-600 ще е в ниския средния клас, за който говорим. Вече ако искате най-доброто от всичко това, което е написано тук, в средния клас е това, което аз съм купил, A7 IV с 200 на 600. Значи тази комбинация определено най-добрата, защото това е камерата с най-добър автофокус, full frame, с най-добрите видеовъзможности и определено това според мен е най-добрият обектив за фотография на диви животни от серията на Sony в този ценови клас. Какво допълнително мога да кажа? Значи трябва да знаете, че ако изберете обективи на Sony, винаги телата реагират с тях по един малко по-добър начин, отколкото с обективите на Sigma и Tamron. Обикновено автофокусът винаги е малко по-бърз, винаги е малко по-точен. По-нататък може да има други рестрикции, като след време, ако си купите камера с по-голяма серия, може да се окаже, че тези обективи долу не ги поддържат. Така че бих съветвал да се придържате към Sony и вече ако сте на бюджет, винаги може да минете на Sigma или Tamron. Като Sigma или Tamron не са много по-лоши обективи като оптика. По-скоро са като механика и като автофокус са по-лоши и не работят чак толкова добре, колкото оригиналните обективи на Sony. Значи това е за Sony. Продължаваме с Canon. Значи Canon пуснаха доста интересни камери последната година. R7, R10 и R7, това са кропките на Canon. Пуснаха наскоро R8 и R6 и R6-2. R6-2 тук съм го пропуснал. Двойката е около 4300 лева, мисля, че. Ще споменем и нея, защото е важно. Значи нека да започнем от кропките. Значи тези камери двете са много интересни за фотография на диви животни. Защо са много интересни? Защото те са до някъде не толкова добри, колкото камерите на Sony като хибриди, т.е. като камери, които могат да правят фотография и видео. Но от друга страна, тези камери имат механичен затвор, който е до 15 кадра в секунда. Двете камери. Едната камера е 24 мегапиксела, R10-ката, R7-цата е 32 мегапиксела, мисля, че беше с новия сензор. Но и двете камери правят 15 кадра в секунда, т.е. нито една камера на Sony в ниския клас с механичен затвор не може да прави 15 кадра в секунда. Което е доста голямо преимущество на Canon, що се отнася до фотография на диви животни и спорт. Другото, което е, че както виждате, тук съм сложил R7 и R6, камерите на Canon с доста приятна ергономия, много повече приличат на DSLR, който е свикнал с такива камери. Също известна разлика между R7 и R10 е, че R7 има стабилизация, 32 мегапиксел сензор, т.е. доста по-голяма резолюция и стабилизация в тялото, както и два слота карти. Останалите неща не са чак толкова различни между тези камери.
Качеството на изображението не е чак толкова различно между двете камери. Автофокуса е много добър при тези камери на Canon и не е много различен между двете камери. Тоест, при R7 просто изберете една малко по-голяма камера, малко по-удобна, с малко по-добра ергономия, с по-добра батерия, с малко по-сензор с по-голяма резолюция. Автофокус е един и същ, видеото е почти едно и също. И R7 също има стабилизация в тялото, R10 няма. Тоест, като камера, като възможности за фотография, няма огромна разлика между тези две камери. По-скоро разликата е в сензора, в ергономията, в батерията, в стабилизацията и като цяло, нали, общото качество на камерата. И тези две камери са доста подходящи за фотография на диви животни. Вече ако имате повече средства, да взимате по-голямата камера, ако имате по-малко, взимате по-малката камера. Продължаваме после R8 и R6. Значи R8 е нещо като скопена R6. Двете са с 20 мегапикселови сензори. R8, за съжаление, е само 6 кадра в секунда с механичен затвор, което я прави една от най-бавните камери, full frame камери. Но за сметка на това е с хубав автофокус, това съм сложил, т.е. тя като една алтернатива. Просто ако искате full frame вариант, ще слезете от 15 кадра на 6 кадра в секунда, което е доста голям компромис. Но все пак съм я сложил, за да виждате, че има и такава камера. R6 е вече малко по-стара камера, наскоро пуснаха R6 II, но е с добра цена, затова съм я сложил. Много добър автофокус, с разпознаване получи, разпознаване на птици, разпознаване на птици по око и прочее. 12 кадра в секунда, т.е. тази камера е малко по-бърза от камерите на Sony в този клас. Доста добри видеовъзможности, доста една така завършена камера, която съчетана с хубав обектив ще е едно прекрасно тяло за фотография на диви животни. За R6 II, което не съм го написал тук, ще кажа, че той е с новия 24 мегапикселов сензор, който са го вземали от Canon R3, което е флагмана в момента на Canon, и камерата е доста по-бърза, с доста по-добър автофокус, доста по-голям буфер. Също е с 12 секунда в механичен затвор. Но е и доста по-скъпа, около 4300 лева. Тоест тя също заслужава поглед, тези, които искат малко по-висок клас камера. Горе-долу това са камерите на Canon за момента. За високия клас R5 и R3. R3 е камерата за фотография на диви животни, разбира се. R5 реално е като R6 и като R6 II, като R6 бих казал, просто е с сензор с по-голяма резолюция, който в случая бих казал, че е излишен спрямо от това, че R5 е доста по-скъпа камера. Обективи. Canon пуснаха някакви обективи за фотография на диви животни. Значи първи е най-бюджетната версия, 100 на 400, малък пластмасов обектив на Blenda F8 максимална. Доста ефтин сравнително, но за това, което е, даже не е чак толкова ефтин, даже можеше да е още малко по-ефтин. В принцип, обективчето е много леко, много компактно, остричко, но е доста тъмно, т.е. доста любителско изпълнение. Бих казал, че става за общ туризъм, разходки, супер начинаещи. И най-новия обектив тук на Canon съм го сложил, който е Canon 200 на 800 на 6.3 от 6.3 до 9, което е доста странно решение на Canon. Що странно? Сега ще го обясня, що е странно. Значи тук съм ви сложил как се променя блендата този Canon, който струва 4700 лева, в някои магазини 4900. Значи той започва от 6.3, още от 268 мм става на 7.1, после става на 450 мм става на F8
и от 637 мм до 800 на f9. Тоест това е един доста тъмен обектив. Ако го сравняваме с 200 на 600 на 6,3, който в цялата си дължина е 6,3, т.е. 200 на 600 до тук е 6,3. Т.е. този обектив на Canon от 268 мм до 455 мм е 1/3 от стопа по-тъмен от Sony 200 на 600 и от 455 мм до 600 мм е с половин стоп по-тъмен обектив. А това 800 f9 за мен е пълен маркетингов трик. Това е просто един 200 на 600 f8 обектив и след това имаме още 200 мм на f9. Значи на Sony 200-600, ако му сложите 1.4 телеконвертор, става точно 840 f9. Тоест напълно идентичен с този обектив. Странно много и отгоре на това този обектив струва от 4700 до 4900 в България. Значи да се върнем на Sony-то струва 3500, телеконвертор струва 1200 лева. Тоест вие може да си купите Sony 200 на 600 с 1.4 телеконвертор за същата цена, която е този обектив. Но за разлика от този обектив, на Sony може да му свалите телеконвертора и да имате малко по-светосилен обектив. По-малък, по-компактен, с интернален зум, този с екстернален зум. И още не съм гледал много ревюта на този Canon, но си мисля, че Sony може би ще е малко по-остро от този Canon, най-вероятно. Особено на еквивалентни милиметри до 600 мм. Няма да се очуда и с телеконвертор да са едни и същи. Така, толкова за този обектив. Това имат Canon. Не казвам, че обектива е лош, казвам, че на пазара има по-добри решения. Но при липсата на друг, това също не е един лош обектив, защото има доста голям обхват. Доста уникално съчетание между милиметри и обхват, и цена, и светосила. Интересно решение. Другото недоразумение от Canon е 100 на 500 на 7.1, 5000 лева за 500 на 7.1. Този обектив въобще не искам да говоря за него. И тези два интересни обективи, които са 600 на 11 и 800 на 11. На тази цена те са фиксирани обективи твърди, с доста интересна сглобка. За тях мога да кажа, че този 611 е доста безинтересен обектив, докато 811 е малко по-интересен, защото същата бленда е доста по-дълъг. И като тази бленда е доста по-ценна на 800 мм, отколкото на 600 мм. Бих казал, че този обектив би паснал много добре с едно full frame тяло. С кропка не толкова, защото тези обективи нямат чак толкова голяма резолюция, са доста тъмни. И мисля, че на кропка няма да има добри резултати с тях, докато на full frame добре би паснал един такъв обектив. Тоест ви може да си вземете един такъв 811 и отдолу под него примерно да вземете нещо по-късичко, примерно е това, и да си имате така две обективчета с консервативни бленди, но така на добра цена. Тоест ви за 3000 лева може да си вземете някакви такива по-евтини обективчета, да видите как се чувствате. И ако не ви хареса, може да ги предадете. Или примерно може да вземете само 811, за да видите какво е да снимате с телефото обектив, да придобиете представа дали ще ви хареса. И един бонус, че Canon имат много добри стари обективи за DSLR, т.е. на EF Bayonet. Ви може да си купите адаптер за всички тези камери RF EF адаптер, който струва 219 лева, който ви дава почти пълна функционалност с старите обективи на Canon и Nikon. И тук е добре да се споменат едни легендарни обективи на Canon. Един е 400 на 5.6 твърд обектив, който втора употреба се намира между 1000 и 1200 лева. Тоест този обектив за мен доста по-добър от този със сигурност и този със сигурност. Даже не съм сигурен дали от някой друг. Доста добро стъкло, въпреки че е много старо, доста добра оптика, доказано в годините,
хиляди хора са го купували, хиляди хора са го ползвали. Аз съм имал 2 такива обектива в миналото. Много приятно стъкло, минусът му, че не е стабилизирано. Но това е. Доста така, това стъкло винаги би го препоръчвал, особено за кропки, когато се ползва. И другия обектив 100 на 400 5.6 L IS Mark II. Той втора употреба може да се намери между 2600 на 3000 лева, т.е. този Canon 100 на 500 е наследник на този обектив. Може би е малко по-добър оптически този, но този пък е на 5.6 и на втора употреба може да го намерите на добра цена. И също като цяло обектив е с доста добра оптика, доста сполучлив обектив, стабилизиран горе на това. Какво бих казал за Canon? Бих казал, че нещо няма кеф и много какви обективи имат за момента. Може би всички обективи би ги класифицирал в ниския клас. 100-400 в нисък клас, 611 не бих си купил, 811 бих може би за full frame, защото просто е много малък лек обектив и 800 мм, което позволява за някакво работно разстояние. Добър е за разходки също, за наблюдение на птици, за любителски видеа на птици и така нататък. Доста добре. 100 на 500 на 7.1 не бих го препоръчал. Бих препоръчал вече този новия 200 на 800 при липса на други обективи, но бих казал, че този обектив задължително си го вземете с full frame. Тоест този обектив на тая Blenda F9 и стигайки до 800 мм, мисля, че на кропка малко ще му даде в повечко. Сигурен съм, че на кропка ще върши работа, но мисля, че този тип обективи са по-добре проектирани и по-добре се справят на full frame камери, поради много причини, които няма да изберявам сега. Просто ви казвам, че са по-подходящи за full frame обективи. Това е за Canon. Мисля, че беше хубаво да пуснат някакъв по-нормален обектив. Нещо от 1200 лева, отиваме на 5000 лева. Можеш да пуснат някакво стъкло малко по-балансирано, като 200 на 6 на 63, както правят всички останали, а не да се правят на интересни с тези 6,3 на 9 на 800 мм. Което пак казвам, никак не е лошо, особено за full frame, но можеше малко по да го помислят това нещо. На мен лично не ми харесва. Мисля, че това е повече като маркетинг да продава това 809 да продава този обектив. А пък колко ще е функционално, друг въпрос. Така, продължаваме с Nikon. Значи Nikon, както виждате, не съм сложил кропки, защото кропките на Nikon, за съжаление, все още нямат добър автофокус и според мен не стават. Като казвам не стават, не казвам, че не стават въобще. Казвам, че на мен са ми под долната граница за камера, която бих препоръчал. Значи в момента има една изненадваща камера, която става за фотография на диви животни. Това е новия Nikon ZF. Това е една камера с ретро екстериор. Но това не трябва да го подлъгва. Това реално ще бъде новия Nikon Z6 III, който още не е излязъл. Значи Nikon имат Z6, Z6 II и чакаме Z6 III, който вече има добър автофокус. И това, този Nikon ZF е новия Z6 III, просто друга опаковка. Може би по-нататък ще видим Z6 III със същите възможности. Разликата между Z6 II и този ZF е, че ZF вече има новите автофокусни алгоритми от Z9. Тоест, това означава вече един доста приличен автофокус. Тоест, не само автофокусните алгоритми от Z9, ами и процесора на Z9. Тоест, тази камера вече така доста добре ще се справя с фотография на диви животни, доста бърза автофокус, ще е доста по-бърза. И по първоначалните ревюта, които са ги виждат, наистина е така. Следващата камера, Z8, виждате каква е цената. Това е малкото Z9, както му казват, почти напълно всички функционалности от Z9, с
същия сензор, с почти същия автофокус, с същия процесор, т.е. това е в момента една от най-добрите камери за фотография на диви животни на пазара, но това съответно е отразено и в цената. Значи тук минуса на Nikon е, че нямат среден клас тяло с добър автофокус, т.е. те изтърваха Z7 II и Z6 II, но успяха да ги направят с добър автофокус и вместо да пуснат Z6 III и Z7 III, те предпочитаха да започнат отгоре надолу. Пуснаха Z9, Z8, сега пуснаха ZF и в най-скоро време, може би до година ранната пролет, очаквам да пуснат Z6 III, който също вече ще става. И Z7 III, може би, или там, който ще даде. За сметка на това, Nikon надолу обективите вече пуснаха доста интересни обективи. Пуснаха Nikon 180-663, който е идентичен с този на Sony, също е с интернален зум, малко по-голям е от Sony-то, но е така доста вдъхващ доверие обектив. Мисля, че ще бъде добър колкото Sony-то и ревюта, които са до момента да го доказват. Разликата е, че е малко по-скъп с около 500 лева. Може би, защото е малко по-нов обектив все пак, а пък и с по-малко оборот на продажби все още най-вероятно. Тоест това е едно доста добро стъкло. Nikon 100 на 400 на 5.6, пак 5200 лева, този клас. Тук не бих го препоръчал за full frame камери, понеже е много скъп и така доста скучен обектив. И другия много интересен обектив, който така се позволих да включа, въпреки че вече е малко по-скъп, е Nikon 400 на 4.5. Това е много приятно стъкло, Prime, т.е. твърд обектив, не е варил. Но ако сметнете, този обектив с 1.4 телеконвертор става 663, с двоен телеконвертор става 809. Т.е. с телеконвертори има същия обхват, колкото 200 на 600 с телеконвертори. Или без. За сметка на това, при Nikon имате Prime 400 на 4.5, който ще ви позволи да снимате в много по-тъмни ситуации, по-големи птици, ще имате по-голяма сепарация, оптиката ще е много по-качествена. Тоест вече това е един професионален продукт, бих казал, не толкова среден клас, вече бих казал висок клас. Не от най-високия клас, разбира се, на D8, но доста висок клас обектив, който е доста интересен и ценово сравнително адекватно позициониран. Тоест Nikon пускат доста така интересни обективи на интересни цени. Също ще кажа един бонус тук. Nikon също имат FTZ адаптер от F Bayonet на Z Bayonet. Адаптера ще струва 350 лева. И долу има няколко легендарни обектива на Nikon, които два от тях, и трите съм ги имал по-точно. Единият е 300 на 4, по-старата версия, може да намерите между 1000-1500 лева на вторичния пазар. Това е супер остър, легендарен обектив, дори по съвременните стандарти. След това е същия, но PF, т.е. с франеловата леща, който е изключително компактен, тежи само 700 грама. Също доста добра оптика, имал съм го. 2000-2500 лева мога да намерите втора употреба. Тези обективи биха били много подходящи за кропки, но Nikon няма точно добри кропки. Може би един ден като пуснат добри кропки, тези обективи могат да влязат в приложение. И стария DSLR-ски вариант на Nikon 200-500 на 5.6. Значи това беше първия добър зум варил обектив в света, според мен. Имал съм го и на full frame, и на кропка. Обективът е много хубав. Снима почти като модерните обективи, даже бих казал като модерните обективи. И за тази цена, като се има предвид тези модерни цени, е напълно адекватен избор. Т.е. ако имате някакво тяло, може спокойно с адаптер да се адаптирате 200 на 500, да имате едно сравнително доста хубаво стъкло за full frame, а било то е за кропка. Горе-долу с това ще завършим.
45 минути, нон-стоп простоти. Може да разгледате цените на камерите на сайта на Dynaphos, които са наши приятели и ни осигуряват една от наградите. И при положение, че те не подкрепят, предполагам, че е добре и ние да ги подкрепяме. Какво ще кажа като заключение? Мисля, че за момента в средния клас и в ниския клас най-добрите опции са на Sony. Защо на Sony? Защото само те имат добри стари коробки, които имат добър автофокус. Canon и Nikon нямат такива. Само Sony имат толкова голям избор от обективи, и по-евтини, и по-скъпи, и по-компактни, и по-големи. И само Sony имат стари добри full frame камери с добър автофокус. Новите им камери също са много добри, но те имат и стари добри камери. Докато не мога да кажа също за Nikon и Canon. Тоест тук имате избор при Sony. За Canon бих казал, че тези двете камерки са много хубави. Стига да намерите с какъв обектив да ги комбинирате. Дали с някой стар, ако вече имате стари EFA обективи, тези камери са супер в момента, защото са 15 кадра в секунда, доста са бързи, с доста добър автофокус. R8 е бавна камера, по-скоро я бих зачеркнал. R6 и R6 II определено са много хубави камери в средния клас. Даже R6 II и R6 със сигурност са по-добри от A7 III, A7 IV до определена степен, не с много. Но пък минуса за Canon е до някъде, че имат някакви много странни нови обективи. В смисъл, този е много евтин, много тъмна бленда, този го говорихме доста време, че не е лош обектив, никак даже. Просто аз бих предпочитал 200 на 600 на 63, а не това от 600 до 800 на F9, което е. И както казахме, че обектива става много рано, много тъмен. Нали, това, което не се вижда в рекламата на Canon. Тези са доста интересни, 600 и 800, защото това за първи път има такъв обектив на такава цена. Оптиката е не кой знае какво, но става. Примерно сравнявал съм я с Sony 200 на 600 с 1.4 телеконвертор. Sony-то с телеконвертор е малко по-добро от този. Но пък този е много малък, много лек, много компактен и е само 1800 лева. Така че е напълно оправдано като цена. Доста така добра стойност бих му задал на този. В комбинация с едно full фреймче, така ще имате много приятна системка, лека за фотография. Старите обективи на Canon ги казахме. Nikon, какво кажем за Nikon? Nikon, мисля, че от средно високия до най-високия клас направиха много добри тела и много добри обективи, но в средния клас и ниския клас бих казал, че изостават. Просто нямат толкова евтини камери, стари хубави. Z6 и Z7 първите версии нямат добър автофокус. Вторите версии са малко по-добри, но не са чак толкова добри, колкото тези на Sony и на Canon. Новите вече стават, но пък са доста скъпи. Също бих казал за обективите, че обективите им са доста хубави. Този е почти като на Sony, бих му казал никонски еквивалент. Вече според камерките, не казвам, че с Z6 II или с Z6 не могат да снимате диви животни, казвам, че автофокуса на тези камери е малко даже в някои отношения доста по-слаб от този на Sony и на Canon. Добри обективи също от стария Bayonet, което Sony го нямат. И общо взето това е. Пак се връщам на началото, че бих ви препоръчал в момента в ниския и средния клас Sony. В високия клас
вече е различно. Nikon имат Z9, Canon имат R3, Sony имат Alpha 9.3 и Alpha 1 и вече тук има всяка една система има малко по-различни обективи и според мен един човек, който вече пазарува високия клас, би трябвало сам да може да прецени кое е по-добре за него и кое не е. И общо взето за днес е това. Ще се видим в следващото видео.